А ви на чим си спала данас? На нихове. Я съм много назад. Колко си ми пърля в***те? Да. Как са ни по-добро постелено? Оправа ми моринка, прошли те да. Колкото? Да. Йово и сло. Ще ми вече да неки к***те. Ти миш да бя легла от тако пърляво постелено. Остави цяло мою, коя е чиста. Да че... Не е чиста, е ти била по изолации. Не е чиста, ми е ела в изолации, съм користил друго. Šta s ovom vašom posteljinom? Čija to posteljina? Ova plava. Evo. Evo šmaknu to. A daj što pa neće spavat na posteljina koju ste se vi jeli. A daj pusti, samo ti nju deložiraj sad odmah i stavim u...